Здравейте, уважаеми колеги, и добре дошли на нашата виртуална среща. Тя е част от новия формат на КЛЕД България, посветен на профилираната подготовка във втори гимназиален етап, нарекохме я предизвикателства и решения. Всяка среща ще се излъчва под формата на запис и цели да представи новите учебници за обучение по модули, предвидени за изучаване в 11 и 12 клас. Независимо, че вие ще гледате запис, всеки от вас може да постави въпросите, които го вълнуват, свързани с изложението на нашите лектори, на посоченият в края на презентацията електронен адрес. Това, за което ще говорим днес, е профилирана подготовка по история и цивилизации. Учебниците, свързани с профилираната подготовка по история и цивилизации, са част от новата поредица учебници на КЛЕД България за 11 и 12 клас профилирана подготовка, но те са разработени в контекста на нашата нова издателска политика, която има 4 основни фокуса. На първо място, прецизен прочит и съответно интерпретиране на новите нормативни изисквания на Министерство на образованието, свързани с втори гимназиален етап, профилирано обучение. Във връзка с това, разработване на качествено нови, съвремени, ориентирани към резултатите от обучението и успеха на всеки ученик, учебници. Учебници, в които на първо място са поставени общокултурни ориентири във връзка с бъдеща професионална реализация, с задълбочаване по отношение уменията и ключовите компетентности на младия човек, характерни за 21 век. На следващо място, много важно за нас е това учебниците да бъдат съставени и написани от авторски екипи, авторитети в съответните научни области, тясно профилирани специалисти. Не сме пропуснали, уважаеми колеги, и тази част от нашата издателска политика, която е ориентирана към всички вас, а именно да поддържаме една ефективна комуникация, за да усетите вие нашата ефективна подкрепа, така както винаги заедно сме вървяли в изпълнение на мисията, обучението и образованието на нашите деца. И ето тук на този слайд виждате част от програмата, която предвиждаме за разговори с вас, за дискусии, за семинари, за обучения, за цялостна методическа подкрепа и консултации под различни форми. Надявам се, че с това по най-добър начин новото предизвикателство профилирана подготовка в гимназиален етап ще направим по-лесно и по-успешно. А сега тук, заедно с мен, е един уважаван наш колега, професор Красимира Табакова. Тя ще представи пред вас модул 2 – Култура и духовност. Професор Табакова е част от един голям и много интересен авторски екип, който даде шанс този учебник да има своя живот и да достигне до вас. Тя е позната на колегите учители със своето име, като, не само като заместник декан на исторически факултет на Софийски университет. Тя е позната на колегите учители с многобройните си срещи, семинари и обучения в цялата страна, като един от експертите, които са свързани с оценяването на държавни зрелостни изпити, на национално външно оценяване и не на последно място на Националната комисия, свързана с Олимпиадата по история и цивилизации. Тук само ще спомена имената на такива бележити учени историци, като професор Петър Делев, доцент Албена Миланова, доктор Борис Стоянов, доктор Димитър Христов и нашият колега, учител, доктор на науките Ана Рабаджийска, която винаги като учител присъства, за да внесе баланс между науката и практиката в училище. Професор Табакова, добре сте дошла в нашето студио
Надявам се, че тази среща е първа, но не и последна, защото вие много обичате да се срещате и да разговаряте с учителите по проблемите на обучението по история и цивилизации. Сега ще имате възможността да представите пред тях модул, за който сте поканена. Заповядайте. Благодаря за поканата. Искам да поздравя учителите и да им кажа, че изключително много се радвам да се срещаме по такива поводи. Също искам да ги поздравя за усърдието, за стоицизма, който проявиха през тези няколко месеца, свързани с карантината и с COVID-19. Аз се надявам, че с този учебник ще им помогнем те самите да се справят в профилираната подготовка, тъй като сигурно някои се питат какво ще бъде, как ще бъде, как ще се справяме. Така че учебника по култура и духовност е не само за учениците, но е полезен и за самите учители. Тук виждате наредба 2, която вие добре познавате, затова няма да се спирам, но все пак история и цивилизации ще се изучава духовност и култура и власт и авторитет и останалия модул за обществото в два профила. И се надяваме, че заложените цели ние чрез учебника ще ги изпълним. Стандартите, за разлика от програмите до 10-ти клас, тук са изведени само два от тях, за национално и световно историческо културно наследство и източниците на историята, тъй като история без извори, без източници не може да се прави. Извинете. Учебната програма определя и стандартите определят един хорариум от 36 часа, с който ние трябваше да се съобразим, но все пак основната парадигма, която поставя програмата, това е за проблемно-тематичния подход в разглеждането на проблемите. Хронологически обхват, който обхваща почти 5000 години от античността до края на 19 век. Синхронното изучаване на световната или европейската и българската история и от средновековието насетне програмата определено е евроцентристски ориентирана. Структурирането на програмата ни насочва към 4 основни теми, които ние ще видим по-нататък. Разбира се, че последните години основният и най-важният акцент, върху който работим непрекъснато, това е формиране на компетентности. А именно, даване на знания на учениците, формиране на умения и прилагането на тези знания и умения в практиката. И все пак насоките, това е учениците да се ориентират, да се адаптират в съвременния свят и съвременното демократично общество. Но този модул е в пряка връзка и с останалите два, както има и една интердисциплинарност, тъй като тук разглеждаме и проблеми, характерни за антропологията, културологията и философията. Основното, което целим чрез програмата и най-вече чрез реализацията на тази програма в учебника, е именно учениците да умеят да прилагат специфичните техники на историческото познание, да формираме критичното или самостоятелно мислене на подрастващите, самостоятелно да обработват информация и, разбира се, в променящия се свят да бъдат толерантни, да приемат другостта и да оценяваме културното многообразие на българското и европейското общество. Учебникът въз основа на програмата е структуриран в 35 тематични единици, от които съобразно изискванията в програмата за 50% нови знания, ние сме авторите са разработили 18 урочни единици. Във всеки раздел има по две исторически работилници, които са насочени именно към компетенциите на подрастващите, практическата дейност
и най-вече творческа дейност на учениците. Имаме и 4 обобщения, които са синтез на постиженията през дадения исторически етап във всяка една от областите на културата. И разбира се, не сме забравили контрола и оценката на учениците. Тук имаме основно 5 единици, 4 към всеки раздел и 1 за изходното ниво. От съдържанието и указателя виждаме, че темите в учебника са 4. Това са фактически 4 раздела. Култура и духовност – това е един важен проблем от историческото развитие на обществата през различните епохи. Още във въведението е направен акцент върху образованието, тъй като то е в основата на напредъка, развитието, свободата на мисълта, на действията и най-вече на вземането на самостоятелни решения. Виждаме, че информацията е систематизирана в раздел грамотност и образование, културни модели в античността и средновековието, раждането на модерната култура, култура на всекидневието. И тъй като говорим за профилирана подготовка, авторите на учебника са се опитали да намерят един нов подход, който да подпомага учениците, тъй като те са направили един осъзнат избор в съответствие със своите интереси. Очакванията на ученика са действително да навлезе по-дълбоко в същността на изучаваното, да се обогати, да разбере културните процеси през съответните исторически епохи. Затова смятам, че подхода на авторите е интересен и една от характеристиките на учебника е, че се изоставя схизматизма, сухия стил, недоизказаното. В учебника са намерили място спокойния тон и научният език. Да, текстовете са относително дълги, по-дълги, но те са поднесени интелигентно, увлекателно, способстват за обогатяването на езиковата култура на ученика, предизвикват любопитството, задълбочават и разширяват техните знания. В същото време текстовете помагат и на самия учител да организира по-ефективно своята работа, защото проблемите са изведени ясно, систематизирано и разбираемо. И тъй като понятието култура се изразява с различни категории, то в учебника авторите са откроили повечето характеристики и прояви в областта на културата. Казахме вече, акцента е в грамотността и образованието. Защото ученика трябва да разбере, че именно чрез образованието той може да се развива, може да се реализира, а този учебник е насочен и към професионалната подготовка и бъдещия избор на ученика и по отношение на професията, и по отношение на продължаване на неговото образование на следващият етап в университета. Но ние знаем, че културата не е само писменост, образование или изкуство. Културата отговаря на потребностите на всеки отделен човек, но често е подвластна и на политиката. Именно това ние проследяваме в съдържанието на учебника. От древен Египет, как обществото чрез образоваността, чрез грамотността, чрез развиване на библиотеки, музеи и различни видове изкуства допринася за цялостното развитие на обществото. Затова посочих, че модул 2, култура и духовност, е в неразривна връзка с модул 1, власт и институции, и модул 3 – общество
И от тук имаме и много тясна връзка с новият задължителен предмет, който се въведе във втора гимназиална степен – гражданско образование. Така че имаме една интердисциплинарност, имаме надграждане на знанията, които вече учениците имат до 10-ти клас. Посочих, че хронологическият обхват е много продължителен, но тук подходът е тематичен, проблемен, така че когато говорим за образование, ние разглеждаме образованието в развитие. В същото време ние обръщаме внимание и на българското общество и неговия принос и постижения в областта на всеки един от проблемите, които тук се разглежда в учебното съдържание. Както казахме, авторите на учебника отговарят на рамката, на изискванията, заложени в учебната програма. Тук ще дам няколко примера с българската история и изобщо с някои теми от учебника. Например, тема 3, урок 11, книжнина и периодичен печат през 19 век. Ще кажете, че няма нищо ново, но тук откриваме не само традиционното представяне на проблема за културата, но и образованието, и книжнината, и периодичния печат, но има проблеми като култура на писане и култура на говорене, ораторското изкуство на българското духовенство и политически водачи през 19-ти, началото на края на 19-ти век. Това е въпрос, който може да предизвика много дискусии в клас, да се актуализира с съвременни прояви, било в парламента, било с поведението на улицата, дори и с жаргона, който използват младите хора. Вторият пример, който ще дам, това е отново от тема 3, урок 14, за масовата култура на 19 век, защото с обществено-политическите промени, с индустриализацията, ние виждаме, че обществото коренно се променя и всички тези нововъведения и технически, и политически се отразяват върху културното равнище на населението. Естествено, че вниманието е насочено към града като средище, поне в българските земи, на новите прояви. Развлеченията, спорта, киното, което се появява, периодичния печат, рекламата. В съвременното консуматорско общество е изключително податливо на рекламата. Ние виждаме непрекъснато около себе си и в билбордовете, и в интернет, защото ние вече реално сме тени към него. Така че с тази тема, която е разгледана в учебното съдържание, ние отново имаме възможност да решаваме казуси, ситуационни методи да прилагаме, да организираме дискусии. Така че през миналото, през културата, да било в античността, средновековието или модерната епоха, ние осмисляме проблемите и по този начин търсим решение на това, което се случва днес в българското общество. И третия пример ще дам. Това е тема 4, урок 17, бит и култура на българите през Възраждането и след Освобождението. Тук авторите се спират на многообразието в битовата и градската култура, в традиционната култура, пътуванията на българите през 19 век, Хаджилъка, манастирите като място на поклонение. Днес вече имаме модерни туристически маршрути, дали ще бъде до Божи гроб или до Сантяго де Компостела. Но правейки връзка минало-съвременност, ние можем да обсъдим проблема за горбета, за образованието в чужбина, към които без съмнение младите проявяват особен интерес.
Така че подобна актуализация и осмисляне на миналото през настоящето е един от важните подходи и стремежа на авторите да покажем връзката именно минало съвремие, за да могат учениците да разберат процесите минало, настояще, забрава и памет. Това, което виждаме на лявата страничка, това са и рубриките, които са въведени в този учебник. Аз бих казала, че подхода е по-различен, отколкото учебниците до 10-ти клас, макар че имаме последователност, приемственост, спазена е традицията. Особено с рубриките като въпроси и задачи, справочен материал, структурата на самия учебник, урок по упражнение или това са историческите работилници. Така че в целият учебник стремежа, особено на методистите, е да бъдат в полза и на учителя, и на ученика, за да могат чрез въпросите и задачите учениците да проверяват своите знания. И ще видим по-нататък как се реализират в две примерни теми. Темите за дискусия, идеите за проекта и отново барометъра за напредък или това, което е отново саморефлексията, самооценяването на ученика през задачите, които сме включили. В целият учебник сме заложили на многообразието на документите. Част от документите, макар и свързани с европейската история, много често имат закачка, тъй като са свързани и с българската история, но вече представяме дадена историческа личност в една нова светлина, непозната до момента за учениците, които са изучавали история и цивилизации в общообразователната степен. Така че имаме някои познати моменти от общообразователната подготовка до 10-ти клас, но тук, без съмнение, всичко се надгражда и нещата се дават по-концептуално. Дават се с един поглед отгоре, като една панорама, така че учениците да формират пълна представа за това, що е култура, защо трябва да познаваш и литературата, и изкуството, и новите медии, които се появяват през 19 век и продължават и днес. Така че имаме много и разнообразни теми, които помагат на подрастващите, защото говорим и за култура на поведение, говорим за култура и възпитание, т.е. всичко е свързано и от тук ние можем действително да разширим общата култура на младите хора. Казахме, че авторите са се съобразили с очакваните резултати от програмата. Тук ще дам един пример с една тема от първият раздел за средищата на образованието, а именно Византия и Западна Европа. Виждаме авторския текст, изображенията, те подкрепят, разширяват информацията, формират представите на учениците, тези изображения са разнообразни. Ето и рубриките, за които говорих, въпроси и задачи. В повечето случаи, в целият учебник, задачите са отворени и са включени много таблици, чрез които да се прави един сравнителен анализ между това, което е Европа, Византия, българските земи или българската държава. Така че търсим синхрона, търсим приликите, разликите в развитието, както в античността, така и в европейското общество. Документите, които сме включили, в повечето случаи са непознати. Например, писмо на Фотий до Василий II. Фотий го познаваме и през българската история, но тук виждаме отношенията между патриарха и
император Василий II. Фридрих Барбароса, отново познат от българската история с третия кръстоносен поход и позицията на българските владетели Асен и Петър. Или пък други документи, които тук сме включили, писмо между Инокентий III и епископ Турне от 1203 година, тогава, когато и самия Калоян води кореспонденция с него. И ето как изглежда една работилница, наука и образование през средните векове. Това са на първо място темите за дискусия. Средновековното образование е модел на модерното образование. Защо? Ами защото от античността, като си спомним за Алкуин и редица други деци, наследството на античността се пренася, макар и трудно, към средновековието. Появата на новите университети, част от които съществуват и днес, и към които нашите ученици имат стремеж да постъпят в тях, през дискусиите, през проектите, те могат да направят тази връзка. Кога е създаден университета, защо има подобен авторитет, доколко може един български младеж да получи едно прекрасно образование в някой от тези университети. Днес ние всички говорим на някакъв език, но в основата на поне романските езици, това е латинският, в една хуманитарна гимназия учениците имат известна основа върху тези древни езици, но чрез тези теми за дискусии или проекти, учениците могат по-ясно да осмислят как латинският език е навлязал в съвременните езици още през средновековието, какви промени са настъпили, как се формират съвременните езици, които се говорят в Европа. Има и други теми, които подсказват на учителя върху какво да акцентира, как да работи, например мислители и учители през античността и средновековието, теми, които могат тук да се разработват индивидуално или пък в екип от учениците. Образованието през средновековието на жените, как и кои са тези жени, които са успели да направят своя принос в средновековната култура и да покажат, че жената е творческа личност, макар че жената навлиза в образованието и в културата като цяло доста по-късно, а през средновековието и началото на новото време виждаме, че тя е по-скоро изключение, отколкото правило в областта на културата. Естествено, че има теми и идеи, свързани с българската културна история от разглеждания период. Не можем да забравим Климент Охридски и патриарх Евтимий, които имат изключителен принос както за развитието на езика, така и на книжнината, която се твори в българската държава и от българското общество. В барометъра за напредък, тук можем да видим примери с работа с документи, но и съставянето на самостоятелен текст, защото програмата, така както е заложена, вече търсим връзка с научния текст и ученика трябва да ползва достатъчно източници, сериозни изследвания, за да може да направи и план тезис, и резюме, или да направи едно самостоятелно, макар и кратко изследване. Казахме, че всяка тема завършва с обобщение, а всяка тема започва и с въведение. Във въведението поставяме основните проблеми, които ще се разглеждат. В обобщението се прави синтез на онова, което е най-съществено за проблемите, които се разглеждат във всяка от четирите големи теми.
Това помага на учителя да направи връзките между отделните проблеми, да изведе знанията и познанието на учениците на едно сравнително по-високо ниво. Разбира се, имаме и тестове за контрол. Всяка тема завършва с подобни тестове, които включват между 8 и 10 самостоятелни задачи. Казахме, че в повечето случаи те са отворени, водят към творческа работа на ученика, към анализ, към оценка. Имаме и множество статистики на някои места или таблици с информация, върху които учениците да работят и да правят анализ и оценка на даден исторически период или проблем. И ако трябва да говорим за предимствата на учебника на изборите. Да, професор Табакова, аз виждам, че тук сте очертали три аспекта по отношение на текста, на практическите дейности, на контрола и самооценката. Вие многократно във вашето изложение подчертахте тези предимства. Аз мисля да покажем нещо друго, което по своеобразен начин синтезира всичко това, а именно, че учебникът включва цялата необходима информация за подготовка по всяка една тема, т.е. това безспорно улеснява и учителя, и ученика, без да се търси допълнителна информация. Тези рубрики, за които професор Табакова много подробно разказа, изключително ми допадна и на мен като слушател, че те носят наистина позитивно послание, стимулират точно изпълнението на задачите чрез дейност. Историческата работилница е важно да я подчертаем. Тя е този мост между средната общообразователна подготовка и второто равнище на профилирана подготовка. В вашите авторски екипи, в които ви участвате, професор Табакова, това е емблематичен урок и много се радвам, че сте го запазили. И не на последно място този оптимален обем от баланс между наука, практика и адаптиране към възприятието на ученика. Все пак говорим за училищно образование. Поздравления за този, надявам се, интересен учебник. Много търсен ще бъде профилът за обществени науки. Да, с много интересни бъдещи специалности към висшето образование, като вход към ВУЗ е нашият предмет история. Да. Да, и аз наистина желая този учебник да има успех. А за всички въпроси, които провокирахме у вас, уважаеми колеги, пишете на имейл адреса. На официалната страница на КЛЕД България вие ще може да разлистите в електронен вариант всички учебници за 11 и 12 клас профилирана подготовка. Професор Табакова, поздравление на екипа и благодарности за вашето включване. Колеги, сега нека да продължим с следващия модул, учебникът, с който се представя КЛЕД България, модул 3 «Човек и общество». Този модул след малко пред вас ще представи професор Искра Баева. Професор Баева е част от един изключително богат със своята състав исторически авторски екип, представен от самата нея като преподавател по съвременна история и по история на международните отношения в историческия факултет на Софийския университет. Заедно с нея работят колегите професор Диляна Ботева, професор Пламен Митев, също преподаватели в исторически факултет на Софийския университет. И както вече разбрахте, във всички наши екипи участват уважавани учители с богат опит, които имат съществена роля в изграждането на учебното съдържание на модулите. В случая това са колегите Васко Арнаудов, Татяна Долмова, Милена Платникова, колеги с богат опит, преподаватели съответно в класическата гимназия. Татяна Долмова е учител в 164-та езикова гимназия с испански език в София, а Милена Платникова е наш колега от английската езикова гимназия Гео Миле в град Бургас. Както виждате, един изключително авторитетен авторски екип,
Заел се с интерпретирането на учебното съдържание в модул 3 «Човек и общество». И професор Искра Баева със сигурност ще ни разкаже интересни неща в подкрепа на това, което те заедно са изградили, така че пожелавам ви приятно слушане. Професор Баева, добре сте дошла и имате думата. Благодаря. Здравейте, драги ученици и учители. Започваме нещо изцяло ново, тъй като до сега такъв подход към изучаването на историята не е съществувал. Започваме този подход на връзката между средното училище и университета с първата част на профилираната подготовка по истории и цивилизации. Една първа част, която се отнася до времето от античността до края на 19 век или до модерната епоха. Идеята на този подход е да направите вие, да направите, драги ученици, да направите първата стъпка от училището към университета. Затова и нашия подход е бил нещо средно между опит да ви запознаем с нови знания и да ви запознаем и с дискусиите, които се водят в областта на науката, по въпросите, които се обсъждат. На нас ни се падна възможността да пишем, на този колектив ни се падна възможността да пишем по една такава тема, каквато е човекът и обществото. Това е третата част от програмата за 11-ти клас и тази възможност да съотносим развитието на човека с развитието на обществото ни накара да помислим малко по-широко за това. Може ли да има човешко развитие без обществено развитие? И струва ми се, че отговора на този въпрос е отрицателен, че човекът съществува единствено и само в обществото, а дори когато остане сам, той търси и развива някакви обществени форми. Добър пример, за което дава и книгата на Даниел Дефо «Робинзон Крузо». Сигурно всички си спомняте как той останал сам на остров, се опитва да възстанови обществото, с което е свикнал. Така че без общество човека не може да съществува. Въпросът, който стоеше пред нас като автори на този учебник, е как се е развивало това общество и доколко неговото развитие от древността, започнало от древността до наши дни, има приемственост в това развитие и доколко това, което е станало векове, даже хилядолетия преди нашия живот, влияе върху нашия живот. Така че тази връзка ще я видите и в трите части на този учебник. Първата се отнася до епохата на античността. Една античност, която сме започнали не с създаването на обществата, тъй като това е твърде отдавна, а с Египет и Месопотамия. Минали сме през Древна Елада, през Римската епоха. Следващата част на учебника е обърната към Средновековието, европейското средновековие. Тук, разбира се, трябва да кажем, че в тази част и по-голямата част от учебника нашия подход бил европоцентричен, тъй като България се намира в Европа и естествено да вижда себе си в миналото през континента, на който живеем. В средновековието обаче поставяме в уроците за средновековие, сме се опитали да представим две особени гледни точки. Първата е доколко се развива, по различен начин се развиват двете части на европейския континент. Източната, към която ние принадлежим и която в този епоха се идентифицира преди всичко с Византия, с развитието на Византия, като втората част на Римската империя, която просъществува 1000 години по-след първата и успява да пренесе римското наследство на европейския континент. Всичко това става благодарение на Византия. Това е едната посока. Другата посока е развитието на Западна Европа, която от варварска, след края на Рим, нападането на Западната Римска империя, постепенно се превръща в цивилизационен център на европейското развитие. И другото противопоставяне, което сме се опитали да открием в този ход на учебника, е да проверим как българската история се съотнася към процесите, които се развиват както в Западна Европа, така и в другата част на Източна Европа, онази част, която не попада в влиянието на територията на Османската империя. Както виждате, тези проблеми никак не са малки, защото от това съотношение Източна Европа, Западна Европа, България като
бивша почти 5 века част от Османската империя и останалите европейски държави, от това съотношение зависи и нашето развитие в момента, ако искате дори самочувствието ни на европейци. Тъй като Европа е доста разнолика, нещо, което виждаме и в наши дни. И третата част на учебника е обърната към модерната епоха. Онази модерна епоха, която започва с едно събитие, което дискутираме и днес с доста различен начин. Откриването на Америка, така наречените велики географски открития, които превръщат европейското развитие в световно развитие, тъй като благодарение на великите географски открития европейски държави се превръщат в световни колониални сили. С други думи, те подчиняват останалия свят. От гледна точка на нас, европейците, това подчинение има по-скоро изцяло позитивни последици, тъй като Европа силно забогатява, разширяват се хоризонтите, придобиват се нови умения, нови знания, внасят се в Европа нови култури, които помагат на европейското население не само да се изхрани, да не страда от глад, но и бързо да се развие демографски, но трябва да имаме предвид и обратните, негативните последици, това, което е станало благодарение на европейските завоевания, това, което е станало с местното население. Подчертавам този факт, тъй като ние виждаме, че това, което става в момента в Европа и в Западна Европа, и в Съединените щати, е един спомен за времето на колониалните империи и ние няма как да го пренебрегнем. В тази част има още една много силна тенденция и тази тенденция е свързана с развитието на идеите в Европа. Да, вярно, отношенията между човека и обществото са главно обществени отношения, за обществени групи, как те се развиват, как се развива образованието, но не бива да забравяме, че всичко това става на основата на някакви идеи. Тези идеи, с които европейската цивилизация може да се гордее, идеи възникнали още в Древна Елада, в люлката на европейската цивилизация, които обаче в хода на новото време и още по-точно през епохата на просвещението добиват консистентност, добиват една посока, се изгражда цялостна система, онази цялостна система, която не само ще съгради модерна Европа, но ще остане водеща и до ден днешен. И тъй като това съдържание сме го структурирали според изискванията на програмата на Министерството на образованието, в 18 урока за нови знания, в други уроци, които са уроци-упражнения, уроци за практически дейности, уроци обобщения, то ще се опитам да ви представя сега някои от тези уроци, за да поговорим, да видим как се развиват нещата в нашия учебник по тези теми, по тази схема, която току-що ви представих. Първия урок, с който искам да ви запозная, който струва ми се, че е напълно актуален и в днешно време, са Олимпийските игри. Това е урок-упражнение. В този урок авторите сме се опитали да представим как е възникнала тази идея за Олимпийските игри. Да подчертаем, че тази идея и нейната реализация, така би трябвало да бъде в наше време, не е въпрос само на спорт, не е въпрос само на проверка на физическата подготовка, на проверка кой колко добър е в тези спортове, които с течение на времето още в Древна Елада са се увеличавали, техния брой се увеличава и се развивали, но да подчертаем и факта, че Олимпийските игри са символ на обществения стремеж към мирно развитие, към мир. Още тогава Олимпийските игри, по време на Олимпийските игри са били прекратявани всички конфликти, но това би трябвало да бъде и водещо за организаторите на такива световни събития. Тогава те са пан-елински, но тогава това е било света на европейците, а днес те са световни. Това би трябвало да бъде водеща позиция и за наше време. Тъй като спорта има и социални, има обществени функции и това е много важно да се представи. В този урок има за упражнение има най-различни възможности на младите хора за самостоятелна работа, да потърсят не само миналото, да потърсят и днешния ден и да си зададат въпроса
как се стигна до там, че през 20 век, когато са възстановени олимпийските игри, древните олимпийски игри, има няколко години, които са прескочени, в които няма олимпийски игри. Защо е това? А може би и въпроса, защо олимпиадата, която трябваше да се проведе това лято, не успя да бъде организирана и се отложи следващата година. Следващия урок, който искам да представя, то е урок обобщение. Той обобщава, заключава всички тези теми, които са разисквани в годините на средновековието, в епохата на средновековието, и той много ясно показва това, за което говорих преди малко. Съотношението, как се развиват институциите, развитие, как се развива обществото в Западна Европа и в Източна Европа, каква е ролята на религията в двете части на Европа, католическата религия в едната част и православната религия в другата част, къде и какво е мястото на българските земи, които тогава са част след 14 век, след падането на България под турска власт, са част от Османската империя. В този урок също ще видите и разширяването, ще видите и цялата карта на Европа, ще видите по какъв начин са се развивали и различните отношенията между държавите, отношенията между обществените групи, какво е взаимоотношението между васалитета, между взаимодействието между господстващите групи в Западна Европа и в Източна Европа, какви са разликите. Следващия урок, който искам да ви представя, той вече е урок за нови знания и е свързан, то отново е в тази втора част, но той е свързан с един проблем, който ми се струва, че е актуален и може би ще продължава да бъде актуален и през следващите години и десетилетия, а именно взаимоотношението между исляма и християнството. В нашия случай, тъй като този урок се отнася до българските земи, в нашия случай християнството е православно, значи между християнството и православие, между исляма и православието. В този урок вие ще видите по какъв начин, какъв е първият сблъсък на тези две световни религии на българските земи, тогава, когато исляма е завоевател, когато се настанява на нашите земи и какви отношения добива с присъстващата до тогава и господстващата тогава православна църква. Ще видите, че този сблъсък е свързан с много конфликти, с господство на исляма, но и с голямото желание на българското общество и особено на православната църква да се защити от нахлуването на исляма. Този конфликт не може да продължава през цялото време. След началните форми на конфликта, разбира се, сблъсъци има и по-късно, но се установяват някакви условия на мирно съществуване, мирно съжителство между тези две религии. Едни условия на мирно съжителство, които ще видим през целия период на османското владичество, но ако помислим как изглеждат нещата в днешния свят, то ще видим в днешна Европа и в днешна България, ще видим, че сега нещата изглеждат по доста по-различен начин, разбира се, много по-цивилизован, но не бива да забравяме както за миналото, така и за настоящето и за бъдещето. Религиите трябва да съжителстват и трябва да по възможност обществата да им попречат да влизат в конфликти, които могат да бъдат само унищожителни за човечеството. Следващия урок, който отново е за нови знания, е посветен на онази епоха, в която Европа се превръща в световна сила с великите географски открития. Тук ще видите както е представен както Америко Веспучи, на чието име без той да е откривател на Америка, но на неговото име е кръстен целия континент, така и кратката история на основните тогава колониални империи, испанската, португалската, но разбира се най-важната е Великобританската империя, която обхваща целия свят. Този урок ми се струва, че учениците, а също така и учителите ще намерят и корените на това, което ние сега виждаме в движението, че живота на черните има значение. Въпросът е какво значение има в този живот на черните, на чернокожите африканци в епохата на великите географски открития и особено когато започва едно огромно движение на
на продаването на населението на Африка, на тази част, която е по-близка до Америка, събирането на това население, пренасянето му на американския континент и продажбата му като роби, едно петно в европейската цивилизация, което дава своето отражение до ден днешен. Може да се замислите по този въпрос. Последният урок, на който искам да се спра, е урок за практически дейности и той е посветен на едно събитие, което има 120 годишна давност, сиреч изложението, световното изложение в Париж от 1900 година. Световните изложения, това не е първото световно изложение, нито ще бъде, разбира се, последното, но може би то е най-грандиозно, то е свързано и с това, което е станало символ на Париж, макар че тогава е било ненавиждано. С новия подход към техническите нововведения, как Париж се превръща в една огромна изложбена зала на това, което Европа е успяла да постигне за тези години на промишления преврат през 19 век, на границата между 19 и 20 век. В този урок обаче не сме пропуснали да припомним и първото подобно изложение в България. То е 8 години преди парижското, пловдивското изложение и начина, по който то е в зависимост от остана от възселитета все още на България, Османската империя. Но иначе това е последния урок на това. Благодаря ви, професор Баев. Аз лично ви слушах с огромен интерес. Вероятно и колегите, които ни слушат, са забелязали това, че на примерните уроци, които представихте, пред нас вие демонстрирахте цялостния подход на вашия екип за представяне на учебното съдържание. И ако трябва да изведем няколко предимства на учебника за ученика и съответно за учителите, това, което прави безспорно впечатление, че учебникът е един съвременен прочит на историята на човешките общества, поне в това, което вие ни демонстрирахте преди малко, това личи наистина. Аз виждам, че учебникът е пълноцветен, много, много богато онагледен и разбира се, това помага за ориентира и ориентацията на учениците, безспорно, но това, което е важно да отбележим е, че по този начин пред младите хора наистина се демонстрира тази актуалност, която вие се стремите през цялото време да покажете, необходимостта да се говори по важни проблеми, свързани с съвременните общества, с ролята на човека във всяко общество, с епохални открития, както преди малко ни дадохте пример. Друго, което бихме могли да отбележим е това богатство от различни исторически документи, които са подредени в рубрики, отделени в специални цветни карета, така че да привличат погледа и да може ученикът по-лесно да се справя с съответните задачи. Документите навсякъде забелязах, че са придружени с много интересни задачи за изследване, за интерпретиране, позволяващи критично мислене, дискусии, анализи, самостоятелна и съответно екипна работа, нещо, което е много важно в часа по история в системата на профилирана подготовка. Пред ученика има възможност той сам да се самооцени, да си направи самоконтрол, защото колегите може би видяха на една от страниците, която демонстрирахте точно под картата на Европа, имаше една скала, която скала позволява точно тази самооценка, което е изключително полезно и актуално, особено в такива ситуации, когато трябва и сами да се подготвят учениците ни у дома. Учебният материал, доколкото аз забелязах и познавам учебниците, в които вие сте съавтор, така неусетно и с много с лекота надгражда и разширява опита на трупа на ученика. Има повторяемост на някои рубрики, така че учениците лесно и учителите съответно ще се справят с този нов учебен материал.
много ясен, точен, достъпен език, аз бих казала дори интригуващ с фактите, които сте интерпретирали вътре, като в основните учебни статии. И нека да не забравяме това да споменем, че учебник гарантира подготовка за държавен зрелостен изпит и лично аз мисля, че той е достатъчен ориентир пред младия човек за един бъдещ избор за висше учебно заведение, вие го казахте в началото, и неговата бъдеща професионална реализация, нещо, което е много важно в системата на профилирано обучение. Учителят, разбира се, при своя внимателен прочит и избор на това с какъв материал ще работи в новата учебна година, нека да подчертаем, че учебникът съдържа всичко необходимо, за да се случи един интересен, съвременен, вълнуващ учебен час. Това мисля, че е безспорен факт. Изключително стройно е организиран методически апарат, за всеки учител това е много важно, защото той гарантира постигането на целите и очакваните резултати, които вие казахте, че са в абсолютна релевантност програмата. Задачите са ориентирани не към сухо научаване, а предимно към прилагане на наученото. Много важно, мисля, че трябва да го отбележим като достоинство на учебника. Учителят има възможност да приложи много широко един модерен метод, който е, мисля, ключов за историята, а именно изследователския подход в работата, който дава възможност за интересни диференцирани задачи. Самият подход и осигурява много идеи за мотивация за дейност на ученика, дори тогава, когато събитията са далеч в историята, наглед сухи или неинтересни. Стига учителят да направи своя методически прочит, то той ще има в себе си точни опори за работа, творчески, аналитично, проблемно ориентирани, много, много хубави задачи. Аз така прочетох доста от тях и наистина мисля, че ще свършат една изключително добра работа на учителя, вземайки този учебник. А това, че уроците са поднесени ритмично, вие ги представихте преди малко като примери за упражнение, за контрол, те естествено спомагат за формиране и на ключови компетентности, и на специфични умения, които е важно да бъдат нашият очакван резултат в края от обучението по модула. Ако имате нещо да добавите, професор Баева, към това, което се опитах да изведа, много може да се говори за учебника. Аз мога само да благодаря за тази разговаряне и се надявам, че също толкова доволни ще бъдат както преподавателите в 11-ти клас, така и младите хора, които ще учат по тези учебници. Аз ви благодаря и се надявам, че тази среща сега е първа, но няма да е последна. Вие сте човек, който обичате да се срещате с колегите учители, с удоволствие бихте откликнала на следващи наши покани. Желая ви приятен ден. Благодаря ви. И както знаете, в края всички въпроси, които породихме пред вас с нашата дискусия, може да поставите на посоченият електронен адрес. Пишете ни, ще бъде интересно. А ние ще се постараем от своя страна да ви отговорим персонално. В отговора, естествено, ще бъдат включени автори, редакторски екипи, така че той да бъде изчерпателен и полезен за вас. В същото време искам да ви обърна внимание, че за да разгледате учебниците за профилирана подготовка, може да посетите официалната страница на КЛЕД България, където те са представени за разглеждане от вас. Благодаря ви за вниманието.